Здравейте, аз съм Катя Стайкова и съм изпълнителен директор на Клъстер Тракия икономическа зона. Клъстер Тракия икономическа зона е сдружение, в което обединяваме бизнеса в Тракия икономическа зона. Тук са над 200 фирми. Тракия икономическа зона е най-голямата индустриална зона в Източна Европа и подпомагаме всъщност взаимодействието между самите фирми, партньорството между самите фирми, както и партньорството между фирмите, образованието и местните и държавни администрации. Клъстер Тракия икономическа зона е един от основателите на AgroHub BG. AgroHub BG е европейски цифров иновационен хъб, единствен в сферата на земеделието. Неговите услуги касаят не само земеделските стопани, а касаят и малките и средни предприятия. Именно в тази връзка ви каним на среща на 30 януари. Тя е с информационна насоченост, за да ви разкажем за богатото портфолио от услуги, които предлага AgroHub BG. По време на срещата вие ще може да научите как да се предпазите, например, от кибератаки или как да финансирате ваша идея. Затова заповядайте. Искаме да ви чуем и вас. Вие от какво имате нужда? Искаме да чуем вашия глас, за да бъдем полезни, да работим заедно в една насока.